Здравейте хора! В това видео ще ви покажа как да зарадвате любимите си хора, ако сте се поухарчили около Коледа. Първото нещо, което ще направим, е тази кутийка сърце. За целта са ни нужни картонена кутийка, акрилна боя и джетка. Започваме като нанасяме тънък слой от боята върху капака на кутийката. Оставяме я да изсъхне и продължаваме с долната част. Цветът ми се видя твърде светъл и след като изсъхна, сложих втори пласт боя. Можете да декорирате с малко накъдрена лента. За да направите подаръка по-личен, напишете послания и ги поставете вътре. Аз нямам на кой да го подаря и затова заложих на Tumblr фраза. Но ако ще го подарявате, по-добре напишете Inside Joke или любимия ви момент заедно. Не преписвайте клишета от интернет. За втория проект ни трябва само цветна хартия. Прегънете червения лист 3 пъти и режете с прегънатите линии. Издържете малко по-голям розов правоъгълник и ги залепете едно за друго. Начертайте бял правоъгълник, както е показано. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да коментирате и да се абонирате, за още направите там клипове. В описанието може да намерите името на Авмагазина, от който пазарувам, техния онлайн магазин, също и социалните мрежи, в които може да ме последвате.